че вече сме на живо. Здравейте на всички. Днеска май ще цъкаме словото. Да, да, словото ще се шва. Не виждам кой игра. Да, добре. Започваме. И да започваме. Днеска не съм играл. Така му влезе в играта. Не съм играл. Днес. Така му си взех Daily Reward от Save the World. Така. Дайте вземе това SMG, дайте вземе това помпа. То му биеме хедж от 63. Още една помпа и е готов. Тази жив ли е? Жив е. Оп, 140. Дайте. Не го хитнах. Добре, не го хитнах пак. 140 дет. Добре, сега да видиме. Гледах клипче, в което Agency ще е наполовина. Дарик ще изчезне от картата. Дагрото ще се напълни с вода. Дашарк. Да. Там, където има граплери, т.е. скара граплера, в The Agency няма да има, мисля, че вече Drumgun, няма да има пистолетите на Deadpool, няма да има минигъна на Brutus. Тъжно ще е. Добре. Те почнаха да се бият, аз не съм още слязал. 4-5 човека до сега виждам в... добре, метките. Много добре ще ги бия с метките. Молям ти се, молям ти се. Беги. Беги. Ах, твоята кожа. Ох, добре, спасихме се. Оу, какъв хейчот му забих. Майко. Добре, лама. Всичките материали, глупости, да е, това ще го вземе. Добре. Добре. Добре, не ми иди това. Е, да, то как да ми иди това, като аз не съм загрял. Синтактико. Това е за мене. Самога, самога. Тук има хора. Чунди. Добре, само ми трябва да не си ми синьови. Оооо. Добре. Плафваме метки да засме на 100 стон.
вече се разбрах съвсем. О, ето. Казах ви, че ще има синьо SMG. А не, всъщност. Казал ли съм? Не съм ли казал? Но знай си, че ще има. Ай, бай се. О, една хора плува в реката. Дадем тези патрони. Тук някъде. Пич, защо си го причиняваш? Този пич. Майко, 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 майко. Ще ляга? Аз ви казах. Или така съм си мислил пак. Отиваме, къде отиваме, аз не знам. Но отиваме някъде. Тя ме загуби. Не, имаме много материали. Чети малко желязо, че има малко. От 4-5 коли, 300 материала. Е, вижте, имам 600. Може да се абонирате, да праснете по един лайк. За следващи... О, пич. Добре, на 17. Няма, виждам, че няма срещна мира. Толкова бедни, за да може просто да дойда. Ай, майко, майко! Едете печала. Ама, не, този е съсив тактикал. Тази нещо, нещо, да. Този е кон... He's a controller player. Ха. Да, много добре. Да, да. Фосвам я. Макар, че това не е истинския фосвам. Фосвам човека. Контролер player, защото контролер playerите... си сменят така оръжието. Оръжие, оръжие, за да си сменят на оръжието. Да. Какво да ви кажа? Какво? Този не се беше появил. What?
Overwatch, като играме с моите приятели на Creative, ще ви покажа един бък. Но не го казвайте на никой. Да бъде в тайна. This guy is a controller player. Бре, май го хитнах. Да. Вижте колко много ми се отивам моя скин. С раничката, с кирката и с цвета за оръжията. Чайте, благодариме на господин Red Bus. Бре, дайде малко по-така. Ето да, не съм скачал в Pleasant Park. Ай, видиме какво става там. Нямаше ли бус? Нямаше ли... Нямаше. На сати мисля, че имаше. Да. А не имаше май? Май да, май не. Не знам. Какво се чу? Добре, имаме 30 материал. От, аха. Ето откъде ми е светило зелено. Добре. Сега имаме много хуй оръжие в кавички. Да. Да, много хубави оръжие имам. Това е интересно го правя. Бре. Игра! Кога ти кажа? Честно ли? Честно ли? Бягай от тука. Аз съм с помпа, братле. Да, много добре. Ще изве каска. Не, този остана на една плюнка, аз нямам помпа, той има синя помпа. Много добре! Не трябва да отивам към една си къща, или поне не трябва да го стрелям. Може би има и синя емка. Матнахме от проксините майни, обаче уцели го. Обаче набих му 62 каска. Обаче не го убих. Да. Това е. Оп. Сега ще ме попитате как си махам толкова бързо оръжията. Ами ето вижте. Сега взимаме тази помпа. А! Ами, моето копче цъкам аут и отивам в раничката. Цъкам хикс и ми маха оръжието. Не мога ви кажа как съм си го направил. Не че е секретно, обаче не знам. Да, това е. Agency, дайте да видим. Спомняме късмета.
забрахме да благодарим на Бъстра и Огъра. Добре, къде скачем, че има малко повече хора. Така... Къде скачаме, мен от Америка. Все пак са нещо. А, помпичка, що не? Добре, добре започваме. What? Ага. Пистолет. Вау. Бре. Чайте само, ще подреда оръжията. Какво искаш да ми кажеш? Пистолет! Тук има човек. А... Какво се случва тук? Какво искам да разбера се случва тук? Какво? Аз тям да хилна. Да, отям да хилна в лобито. Вау. Повече в The Agency няма да скоча. То не се е чувал. Да, дайте да видим. Играта не се е чувала. Аз чувал ли съм се? Само това искам да попитам. Ютуб, какво става това? Това искам да попитам. А, не, чува се? Нещо и стана. А, добре, окей. Дайте рейд евро. Не по-добре да благодаря на бездрайвърчето. Вот. А, добре, съм ги събрал всичките тъйчи. А, един, двама, четири човека, пет. Нека ми четири, пет човека, вика. Пистолет, добре. О, синенка, що не? Още не е късна някакъв. Ма не сме късна, но това е важното. Още една синяка, добре. Няма се намисля, няма помпа. О, помпа. Майко, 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 подпукахме. Е, сега стана лошо. Ой.
Ясно, ясно. Ами полкото ми е на първо място. Не мога да играя. Пича естествено. С синя емка. Не, като мен е, аз не мога да реагирам. Не, нали? Ядосвам се. What? Какво беше смисъл да е секиране там бързо, вместо да се хилва в стаечката? Добре, ще го хитна веднъж. Какво това? Има минита. Помисли малко. И тръгваме сега. Вижте го нашето момче. Къде е мотора? Дайте тук мотора. Много сме добре, много добре караме. Да видим къде да скочим, за да направим победа. Дайте шарпа да пробваме. Ще пробваме късмета. Реве, арки, верки. Вижте само. Вижте само. Много съм добър, много съм добър. Добре. Никой не е късна там. О, помпа. Добре, то не ме е това. Това не ще почакаш малко. Добре, пистолет. Добре, 22. Тони, я кажи здравей на драгите зрители. Леско или имаш добър лут? Ами... Здравей, кажи здравей първо на драгите зрители. А, здравейте. А, ти си имаш? Да, да спектейсвам. Да шерп на това, на горе на... Кое бе? На честа, на носа. Mm-hmm. Ама взех пистолета, нали? Нали знаеш? Бала ти стеш, без борба не става. Мале, как ми бърва. Как му правиш? Мале, пука ли сте 63 си? Що се кем фаернеш? А ти се кем фаернал. Да, мама. Хой ги усери. Уау! Много добре пани, нали? Трагично, тя ти хил. Не, да, това търся. О, сърфиш. Да, да, решки. Ня ти е да сърфиш. Ей, там има такова една локва. Ей, да видим тази локва. Сега, ако ми даде някакъв златен пъмп. Нех ти даде златен пъмп, а ли имам от паристо. Ах,
Добавь. Дальше возьмем. 2,10. Окей, Вич, вырзался. Да, Саш, ты спал, вообще не сурфиш. А, фу, пардон. Там мимо хора. Ага, видел. Стреляй! Вы не со спаю! Как фо? Дай реди. Той нереален топич. Стив, ти все е звърицата. Да бе, брат, не можех да си смена на това. Чакай бе, аз не мога да мреди. Какво? Бърнал се е. Дай пробваме арена, искаш ли? А, не. Арена да идиш. Мога видиш стрима от 26 минути почнем да играя. Значи, щом включих играта, ще се включих OBS-а. Ама, не става работата. Иди, шо винаги стримваш? А, не, аз не съм стримал от много време за това. От вчера, ама, да? По принцип, не съм стримал. Стефо, ти трябва да дойдеш да видиш после мапа. Лично какво е станало. А я им пратих снимка на клавиатурата. Мързиме. Ари бе, телефонът ти е в ръката. Как ще ми е в ръката, глупости? Гледаш TikTok, нали те чувам? Глупости. Това с него не ти... Глупости. Аз ще гледам TikTok. Не. Това не е реално аз да гледам TikTok. Аз не гледам такива глупости. Ари, братя, не. Не. Ма, аз не гледам TikTok, бе. Добре, просто си излади телефон и пусни зумка, бе. Ти чуваш има. Ма, гледам TikTok на телевизора. Ау. А телефон ми прибал ми. Да, прибавя ти. Искаш ли да провериме? Да, айде. Ничего не знаю, казах ты! Държиш го и он такой, да, тонкий. Эй, глупости. Ого, так у всех по цели китайский народ, да, тонкий. А, это что, аз не бе брунгар. Да, только цепа, как не их умрели, куда. Да, бандаж базука, Саш, ги цепа с бандаж базука. Айде, здраво да вие. Ли цепа с бандаж. Аз имам опа. Аз нямам. Крэш пад. Стига... А, си тачкал! Ей, е тук са. Та да ни хванаме брумбарит. Чакай, е тук. Сизи, Стефан, извей! Един убит. Его! Его, двама са! Не, то ми е бит 200! То ми е бит 200, Стефо, бързо! Идва! Его! Не бе, тук е! Аз имах си так, ма то ми е бит пиче доста. О, ево! Колко са, бе? Двама. Ходи на рибут, не знаеш какво? Кой има рибут, не остави ги тия. Той един пише добър. Не, няма да ме оставят. Абе, заеби, не се взимай с тия, аз ще ти помогна. Те схилват са. Моите приятели ще ги убият. Аре, тръгвайте. Те не искат. Тръгнаха. Ето чутят. Его. Не бе степло. Някой го ребутват. Да, той ще остане на 30. Е, аз не го ли хитнах за 80 и нещо?
Не знам како стана на 300, беше лайт. Да е лепо. Може да съм хитнал другия приятел, дето беше под столите. Кажи си, че не слушам от телефона. Аре, брат, за трети ден те моля да ми пратиш една снимка. Не ми е тук телефона, как ти го кажа? Виж, открих нов едит. Открих нов едит. Я знам го. Знам ги всичките едити. Няма нов. Не скачва? Не знам. А ги опънем. Че е вайт на Юли? Гуди, какво прави? Какво прави, Юли? Йоле. Само... Никой друг ли не игра от вас двамата? Не, аз никой друг нямах. Аз освен Степо, като влязох, никой друг не играеше. Какво? Йоле, кажи Обаче. Здравей на драгите зрители. Да, да. Здравейте. Българи, че то. Аз съм един от единствените хора, които гледат... Да, и аз. И аз някой път да си отворя. О, епик скарче! Let's go! Юли, а вие с Матин, докъде сте с Детрона? Ай, ще ти покажа. Да. Има още едно ниво, освен това и... А, Мати, Юли, аз направих нов Детрон с Лили. Искам, и аз ще го покажа моя. И с Стефо. А, и Стефо, да. Стеф трябва да допреме. Ви много бързо го правите, да хора. Тони, лати, дам попа, Тони, лати. Колко нива, Тонка? 11 са до сега. Малките нива, като на... Не, бе, не, огромни са. Това последното ниво е огромно са, да го правим в момента. Ма ние играем почти 7 часа на ден, вчера го правихме, 7 часа го правихме. И ние играем по ново време на мап. Почти го покажа. Стефо, ръчкам ги. Окей, направо си сега скар. 63 синьо, 63 синьо. Тони, взели си тоя... Пусти слайд. Какво? Нокнал го с бомбата, нокнал го с бомбата. What? Какво? Чакай мен... Не, то ме уби пича, не знам как. Лил матч. Аз ще взема този слайд. Аз един го нокнах с бомбата. Юли, какво? Ще си вземаш този слайд? Мисля, че помоля майка ми купи 1000 V-Bucks. Ма, купи ли ти? Не ми, ама, ще я помоля. Риска, Юли, ама. Купи си това... Батъл пас. Бомбило. Не, не си. Ще купи и то си слайд. Ама, то... То батъл пас, като си го купиш, ти си ресторваш 900 V-Bucks. И само 50 си минус. Да, това е най-хубавото. Сега ще ти кажа, Юле, сега ще ти кажа колко V-Bucks взимаш. Само да идам на първата. От батъл паса печелиш 500 V-Bucks общо. Чакай, 100, чакай сега ще ти кажа, Юли, 100, 200, 300, 400, 500. Чакай, чакай малко. Пак, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1500. Аз ти казах. Стефо прав. Принце, защото... Стефо, бе, дай такова, дай креатив. Реакшена на була, където си ги взимате, там ти ги дават накрая, нали? Кое? След...
Целите V-Bucks ти ги дават след като стигнеш до бонус, нали? Да, да. Ма ти си стигнал вече, скачай. Е, да, стигнал съм. Аз и повече можех да... Стефо, лев ни да врат. Стефо още е в игра, а ти още си... Айде играме с Кот, бе. Не, не си да с Кот, аз ще играй. Първо, първо креатив, аз да покажа на Тони нашия детран и той да покаже на него и... Аз трябва си го довърша. Юля, ако искаш да ми помогнеш, че това е масивно, да го правя. Окей. Тони, стана да ли телепортите? Да, да, аз ги направих даже на пехи да може да минам през стената. През трапа. А, да, да. Как бе? Ние направихме това още едно ниво, трето ниво. Значи, това, Стефо, сега деца и ти още 7 нива има след това, де бяхме с тебе. Ага. Оле, той, той май ти малко помогна. Ама то особено аз и Лили го направихме основно. А, може да не бъдва игра, амор? Благодаря. Ще отчекай на Тони отново почне. Да, да. А Юли, шо викаш да не бъгва, какъв смисъл? Да не мога тези, ме? Като си цъкнах танца и бъгна за секунда и не ставаше нищо. Вие ай, ти си помогна Благородица. Че, че Лиляна ми звънила. Ви звъни, тя е Мишка. Тони, влизам в твой оборот. Леле, хора, вчера играхме с Георги Паунов и Стефо беше там, но... Когато играхме само с него и Марти първоначално му остава и аз викам, Георги ти си много слаб и той вика, ба ти изруда, а да те видим едно в едно на боксфайт. Окей, добре, защото аз казвам... Какво чери, че нещо ми прекъсна, какво викаш? Георги, защото аз му казах, брат ти си много слаб и той вика, а да те видим едно в едно на боксфайт. Паунов. Ела тука. Киров не мога бия, Кирилов не мога бия. Ела тука. Отиваме и му разкрепваме боксфайт. Чакай, идвам. О, ти си окръстил Детран? Да. Хареса ми, браво, браво. Виж са, Юли, гледай са. 3000 мемори си използвал маняк. Чакай. Чакай, Юли, тя да ти дам от кой телефон, че нямаш. Но не ми е заредила графиката. Готов. Стефан не бори нищо. Чакай. Юли, гледаш ли са? Тук идваш количките. А чакай, това да го махна, че е грешка. Са? Тук е зони, тук е паркинга отгоре. Тука, това малко сме го взели от вас, като идея. Е, тук Детран. Тук е малко пърква. Има ли имаш телефон? Имаш телефон. Не, не знам, но искам да ти кажа само нещо. Как хората ще разберат, че тук има Dead Zone? Еми, не могат да разберат. Като умрат, ще разберат. И ви са, Юли. Е, тук има такова. И сега тук почва трап тунел. А тук може да си ходиш с количката е тук. Защото гледам, че тук има някакъв друг път. Да, okay. Да, бе, да, това е горния паркинг. Тук може 3 места и горе още. 4. А, може да си паркираш, трябва да сложиш табелка с надпис паркинг, защото аз, например, нямаше да разбера. Да. Но ето супер, тук да, е паркура, да. Юли, много е проблем, много е тежък, много е труден. Тук няма Dead Zone. Тони? Аз ще пробвам паркура. Знам, че. Да, Тони, Тони, я стартни гейма да таковаме. Добре, окей, ще го пробвам, ай. Аре, да. Аз не знам, че съм голям паркурен на едно хилт. Юли, ви са. Ами, окей, така ми се казва, не си гледай, се взимаш количка. Стефа, защо не взе количка? Качи си да. Трябва да взема чекпоинта. О, бе, Стефа, какво правиш? Значи, ето тук внимаваш, Юли, защото тук, знаеш как се преобръщаш. Ето така, виж. И ето виж как ти са от Dead Zone, виж. Аз исках нарочно да умрем, за да ти покажа, че как се умира от Dead Zone. Ама тук сега направете пеша, направете го пеша. Юли, зарежи. Ей, тук, след това идваше и тук и го минаш. Служи се бе слайдери. О, братле. Да, защото тук не мога и тук и тук има Dead Zone и трябва и са... Да, има Dead Zone. Има Dead Zone. Сега тук ще правиш паркура. Няма ти просто. Добре, тук не знам защо го сейвах. Да, ето, тук и го минаш. Благодаря. Да... Сега виж как ще го мина one-shot, гледай се поставиш. Виж, хоп. Да. И на главата трябва. Не би Юли, на главата на... Чакай, не, на това... Да, да, на това дървеното, после на главата на фламингото, после на двете гуми, после на тази маса ли какво е, после пак на гума. Добре, и тук умрех. Тони. А, да, и аз си умирам. Никой не мога да мине това. Чакай, Лили, ми инвойс.
На главата! На главата Юли точно, иначе спързалеш. Ето виж Юли, ето тука, скок и тя на главата, ама аз фейна. Лили, кажи едно здравей на драгите зрители. Има Брайт Бомбър! Драги зрители! Има Брайт Бомбър! Има Брайт Бомбър! Майко. Да, Лили, има Брайт Бомбър. Майко, кажи само кога. Има и Биш Бомбър. Лили, с тебе ли се поправи този детен, защото е по-хард? Да, аз и Лили сме го правили. Да. Аз рейнджвам. Вие ми давате ли? Вие ми давате ли го? Маняк. Да, Лили, аз го минавам в момента. Мате не мога да минат. Лили, това не е възможно. Лили, може, това не е възможно. Лили, ще е на гема, за да... Юли, чакай. Юли, е на гема, споко. Юли, тя ни помогна за нещо много мащабно по еме. Лили, добре. Зади си микрофона от устата, много силно те чувам. Добре, сега добре, не? Да, сега добре. Чакай, искам да тук остана. Значи, Тони, искам да ми обясни всичко тук. Не, Юлия, аз къде влязох? А, това не е от това свят. Чакай, отивам в хъба. Вися, Юли, ето тук, това е трол и ето от тук, виж, се минава през това. Само, че тук не е стартнат гейма и че мога минеш през трапа. Юли, виж. Юли, натам е фалшиво, е от тук се минава през тук. Не, не може. Не можеш, защото като се стартне играта, само можеш. Добре, тук съм, стартвай. Не, няма да може. Така, и сега се телепортваш и идваш ето тук. Където е същото ниво. Където е джъмпове, после има импулс и е на тия трябва да се качваш и после импулс ще е там. Аз ще го минам, Тони, аз това ще го миниш, ще първам да го мина. Добре, ми го. Лили, да, нека го пора да го мина. Може да взема импулс и Тонка. Чакай, аз ще дам, чакай. Не сме стакнали играта. Не сме стакнали играта. Юли, ела. Юли, стани такъв. Юли, стани, лети. Виж сега, само ти покажа кой е... Юли, не бе, лагове. Юли, лагове. Най-горе, къде си? Не бе, е тука. Е в тази врата. Объркваш ме, този детен е труден! Объркваш ме, труден е, ла! Така сега е от тука, това го правиш е така джумфваш. Това назад. Това назад и е от тука трябва минеш. Ето бе... Не, той ти си нереален бе, брато. Така, Юли, ела, не просто лети, искам да ти го покажа. Да! Ще ти го направиш. В кофата! Ела. Там са си! Тук е спит. И в плика! Не, не, Тони, не, не. Това е най-трудният детро в целия свят. Не, така, Юли, сега тук дропваш. Сега дропнеш е така. Това е бебешко. Добре, да. Тук караш колички, докто има ботове с емки. Още съм бърз. Проблема е, че още съм бърз. Няма значение. Тук са ботове, които имат емки, а ето бот има RPG тук, който е. Ето е. Така. Лиги, идваш ли? Да. Така. От тук имаш чекпоинта. Тук имаш малко паркура, който трябва да го изкачиш догоре, който рейдваш. Зайби. Така. Чек, че е падна. Тони, това възможно ли е? Да, не, не му казвай тук, не му казвай тук. А, тук е малко тайна. Тук, това си няма... Лили! Добре, Юли, това е като... Това мога ходиш, като стартнеш играта, мога ходиш отгоре. Какво?! Мога ходиш отгоре по това, ма като стартнеш играта само. Чу ли? А, окей, добър. Ама тук няма как... Лили, защото това си го затворило, тук няма как да се мине. Къде съм го затворило? Ами, тук има бариери и това като ходиш по това и това са бари... А, не, може. Тони, за протокола само да ти кажа, че това тук са... Това не е дед зона. Да, знам, че не е дед зона, това е нещо друго, почти. Така, следваш тук нагоре, идваш тук, взимаш си... Да, не после взимаш такива евентуално. Ама идвайте, Юлия, лам. Аз не можеш да взема, защото явно... Да! Ето тук, джъмпваш. Ей, сега идвам. Ето тук, трябва да джъмпнеш, чакай. Къде е на това? Е на това, после джъмпваш е на това тук, после джъмпваш на това, после джъмпваш от онова, джъмпваш ето тук на това. Е на това, ма чакай, че тук сме слоили с Лиги отгоре, където не трябва. Тук. Да. Чека малко аз да си взема импулси, за да го пробвам, да видя защо. Тони, минавали ли сте от целия само за въпрос? Не, ние още го правим. После следващия джъмп е... Ох. Следващия джъмп е долу. Сигурен си, че тези скокове са възможни? Да, пробвали сме ги. Излез! Едно! Две! Значи ще те бия като... Може да играеш те? Защо?
си затвори вратата. Излез и затвори вратата. Няма. Едно. Така че да не може. Да. Лини, чакай. Волко ме скрива, не видим. Лини, тя пробвам до къде. Еми, окей, не стане много яко. Лини, точно направих такова дупката. Е, тази дупка тук не трябва да слагаме, за да може да си импулснеш на тия. Добре, Мали, ще се слушаш.